What is up, my people? Добре дошли в днешния влог, в който ще тренираме заедно с Гого от Сауди Арабия. Днес имаме много общи неща, като това, че и двамата тренираме, сме тренирали калистения в някакъв момент от живота си, обичаме функционалните тренировки. И не само, оказа се, че той е граплър, човек, който се занимава с бразилско джиу-джитсу, по-скоро граплинг частта. Да, граплинг е много добър спорт. Да не взема всичко, което ще каже той, защото спих много кафета. Ако искаш, представи се за хората, които може да те познават. Казвам се Георги, викат не Гого. От малък съм се тренирал всякакви типове спорт. Главно в момента се занимавам с калистеника, което е основата на всички други спортове и ми харесва да се практикувам който и да е друг спорт, не се ограничавам. И според мен калистениката дава много добра основа за каквото и да бъде движение за напред. Дали ще тренираш сноуборд, дали ще тренираш граплинг, дали ще тренираш тенис на маса, каквото и да тренираш, калистениката е самата основа. Когато ти имаш контрол над собственото си тегло, всяко друго движение ще бъде много по-лесно за теб. И затова аз избрах този прекрасен спорт, за да мога да се развия физически и не само, също така и психически. Защото всяка физическа дейност се отразява и на твоята психика. След като имаш достатъчно контрол над собственото си тегло, също така имаш и тая психическа увереност, че можеш да направиш каквото и да било след това. Между другото, най-след след. Хората грешно разделят физиката и психиката. В смисъл казваш, че нали, едно е физическо тяло, другото ти е нали, начинът, който мислиш, и като цяло физика и психика е едно цяло нещо. Ние сме като хора съвкупност от множество неща в едно, когато физиката липсва от уравнението, ние не сме тези хора, които по принцип сме, когато психиката липсва от уравнението, ние сме този завършен човек, който по принцип сме. При малко се познахме с Гого и така имахме време да си поговорим, не много, но все пак имахме време да си поговорим да се опознаем, така че мисля, че има много какво да покажем в днешната тренировка. Решихме да бъде комбинация от упражнения, които предложи той, упражнения, които предложи аз, да направим една тренировка, която да бъде бутаща, тъй като и двамата сме с трошени гърбове по един или друга причина. Така че днес ще гледате пуш тренировка, която най-вероятно може вие да се изпълните с много малко оборудване, защото ще вкараме достатъчно калистения или тренировка с тежестта на тялото, неща, които може да правите. Почти на всяка ли ще трябва само един лост или земя, на която да се упражнявате. Според мен може да направим хибридна тренировка. Точно може да включим и калистеника, и тежести. Точно така. Агри. Let's go. Айде. Yeah. Ето ни и тук. Днешната тренировка ще бъде от 5 упражнения. Всяко от тях ще бъде с по 5 серии и ще правим различни броеве репетиции. Хибридна бутаща тренировка. 5 упражнения. Let's go. Добре. Първото упражнение ще бъде лицеви опори с тежест, с по 20 кг на гърба. Следващото ще бъде лежанка с по 50 кг. След това трето упражнение ще бъде кофички, без тежест. Четвърто упражнение Арнолд раменна преса. И за последно ще направим диамантени лицеви опори. За да изтискаме накрая това, което е останало. The juice. Цялата тренировка се свежда всъщност за тези лицеви опори. Това е изтощаването, за да може да се изкъртим тук, нали? До крайния предел. Така е. Разбира се, в рамките на шегата, който от вас иска да повтори тренировката, но намира или повторенията за много, или килограмите за много, винаги може да ги адаптира спрямо своето фитнес ниво. Okay. Идеята е тук да ви покажем една цялостна структура за това какво представлява бутаща тренировка хибридна, което означава, че имаме комбинация между тренировка с тежестта на тяло, упражнение с тежестта на тялото и упражнение с тежести. Ако пак казвам, не може да правите лицеви опори с 20 кг тежест, пробвайте с 10 или без никаква тежест на гърба, по същия начин жанг, толкова не може да се 50 и така и така и така. Идеята е просто да имате структурата, вие да адаптирате към вашия собствен левел мас. При да започваме с тренировката, Гол ще ни приведе през мускулна активация специално за тази тренировка, така че ако мислите да направите, изпълнете за графата заедно с нас. Айде!
започваме с първото още 5 серии лице опори. От 8 до 12 повторения ще се опитаме. Аз с 20 кг. Аз ще стирам на Гого и то на мен. You ready for this? Let's do this. Времетраенето на упражнението, колкото по-бавно го правиш, толкова повече има time under tension, мускулатурата е стегната през цялото време, различният тип фибри, които работят, са не експлозивните, а и тези за издръжливост и сила. Така че според мен този тип тренировка не трябва да е експлозивна, а по-скоро за сила. Всъщност да, може би има моменти, когато трябва да се тренира експлозивно, моменти, когато е по-добре да се тренира по-бавно. Всъщност това, което съм разбрал аз лично при калистеникс или упражнението с тежеста на тялото е, че имаме няколко неща, с които да си боравим, няколко средства. Едното е повторенията, другото е сериите, които ще направим от едно определено упражнение, т.е. крайния обем на тренировката може да зависи в някои различни неща. Повторения. Повторения, серии за изпълнение и също така time under tension и времето, през което ние изпълняваме. Времето, за което ние изпълняваме едно повторение. Т.е. ако направим една лицева опора за 3 секунди, едно нещо, ако направим за 1 секунда, както аз направих по-експлозивно сега, много по-малко се натваря мускулатурата, така че по-добре да ги правим по-контролирано, както го казах. В тялото съществуват различни типове тъкане. Тип 1 е експлозивната, тип 2 е за издръжливост. Тип 3 е междинна, нито прекалено издръжлива, нито прекалено силна. Така че ако тренираме за издръжливост, правим повече репетиции, ако тренираме за експлозивност, правим по-малко репетиции. В случая сме на междинната. Да. Колко време качваш на серията, Ами, зависи. Някой път 45 секунди до минута и половина. Зависи му от нуждата. Може би при първите серии по-малко, но след като вече се натоварим и мускулатурата се нуждаят повече почивка, ще дадем повече почивка. Значи сега може директно да минаваш на тази серия. Хубавото между другото, когато тренираме с партньор и когато правим едно и също упражнение, че докато един я тренира, другия се почива, така че може веднага след като аз свърша посредством с това да започваш ти. Yeah. И така тренировката просто да върви по-стегнато, за да не се разточва много времето, в което тренираме. Добре, успешно завършихме първото упражнение и двамата се справихме с 20 кг-овата чиния и направихме по 12 повторения. Сега преминаваме към второ упражнение от тренировката, което е лежанка с прафост, 5 серии. От 8 до 12 повторения с 50 кг. Айде. Само да уточним, че разликата между нас с Гого е приблизително 20 кг. Това е 63 някъде кг. Аз съм 83, така че тази тежест, която съм сложили за двамата, може би не е равностойна, но все пак... Ако би искал, ти може да добавиш повече. Четири. Дори и да няма нужда, пак е добре да има спотър, човек, който да е тук за всеки случай. Вид как Гого е хванал с малко по-тесен грип или по-тясно е хванал остров, което означава, че по-голямата тежест му падне в трицепсите, което означава, че трицепсите е доста по-малко мускулна група, отколкото гърдите и това е по-изморително, но все пак това е въпрос на личен избор.
Той ще сега в предната серия сам си махна тениската. Между другото изгледаш много добре. Гатина цъпнака. Това, което ме хрумна, е начинът, по който се прави лежанка. Днесна трябва да издърпаш надолу плешките и да изпъчиш гърдите, за да може да се концентрираш върху избутването с гърди. Знам, че ти каза колкото по-тесен е хвата, толкова повече обхваща. Колкото по-тесен е хвата, толкова повече обхваща трицепса. Това е вярно, колкото повече го разшириш, толкова повече за гърди. Но в случая не трябва техниката с раменете надолу да е за сметка на това да дигаш повече тежест. Значи начинът е раменете да са максимално избутени надолу, спъчвайки гърди нагоре. Така можеш да се концентрираш правилно. Въпрос е, лопатките ли са ти контактната зона с гърба към... Да. Добре, лопатките са заедно. Лопатките трябва да са заедно. Let's go. В случая, Гого, след че можеш да правиш от две повторения, не се спрям на 10-то, както ги правиш до сега. Което означава, че той реши да вкара малко повече обем в самата тренировка. В случай, че вие усетите, че можете да правите още две повторения, без това да ми натижи за напред в тренировката, винаги може да ги добавите, никой не се задиша. Окей, след като свършихме с второ упражнение, което беше лежанка с прав хвос, което може да кажем, че беше моята част от упражнението. Минаваме към отново калистенис, който ще бъде ковчки с тежеста на тялото. Ти искаш да кажеш нещо за контраста? Вече сме в пика на тренировката. Трето подред упражнение от 5 и според мен след като тук ще направихме упражнение с тежести, особено лежанка, с момента ще имаме контраст след като упражнението ще бъде с 8 тегло и то кофички. Първите репетиции, първите повторения ще усетиш как тялото ти е малко по-леко, все едно летиш, но с всяка изминала серия според мен ще усетиш напрежението, особено в трицепса и няма да ти е чак толкова лесно. Честно казвам, ако правим ковчките в първата част на тренировката би било много по-лесно, но сега, тъй като вече сме направили общо 10 работни серии, т.е. 2 упражнения с 5 работни серии, гликогена или захарта и енергията в мускула вече доста изтощена, така че сега са били кой по-издържливия. Обвисли, както преди малко аз имах преимущество с килограмите, сега това има преимущество. Това има свои води, свои лъзи. Колко видях, че правиш ковчките с изпънати крака надолу, а аз му ги правя с крака изпънати в коленето назад. Има ли някаква съществена разлика между тези две неща? Да, в момента в който се сгънеш краката назад, задното бедро също така е активирано, също така повече и кръста. А в момента в който краката са изпънати и прави надолу, имаш повече поле, за да се концентрираш върху горната част на тялото, без да натоварваш прекалено долната част. Приключваме с ковчиките, искам да кажа, че мен трицепсите са ми абсолютно пръснати. Предстои да направим четвърто упражнение, което е Арнолд преса, което отново е упражнение с свободна тежест, което и да получи, да кажем, от моя филд, който е по-фитнес. Сега като казвам, че от мен е до лежанката, отгол го идват лицевите опори, означава, че ние не правим тези упражнения, по принцип, когато се тренираме отделно. Просто казваме, че това е така комбинация. Тук идва хибридната част между двата свята, което е тренировки с свободна тежест на тялото и тренировки с свободна тежест. Да, според мен се справихме с кофичките. Двамата успяхме да направим по 5 серии с по 15 повторения. Така че, колкото и да не са пръснати трицепсите, успяхме и мисията е успешна. Продължаваме към следващото четвърто упражнение.
Честно казано, може би между втора и трета серия или трета и четвърта серия си взех малко по-дълга почивка, може би тренирах, почивах около 2 минути, за да мога да се възстановя, защото усетих, че след втора серия буквално ми гръмнах ръцете, исках да си направя всичките 15 повторения, затова че реших да изпусна малко повече почивка, за да мога да изпълня пълния обем на серията, отколкото да взема по-малко почивка, да направя само примерно 8 до 10 повторения максимум. Така че вие ако усетите, че сте много изморени преди началото на серията, дайте си малко повече време за почивка. Поне това е моят начин да мисля, защото предпочвам да се направя пълни обем на тренировката. Да, в момента, в който мускулатурата започва да отказва и усеща, че последните повторения вече са с много зор, просто се дайте малко повече почивка за следващата серия и не забравяйте да се хидратирате. Първа серия Arnold Press-а. Може да видите важността на това да изпълняваш упражнението контролирано през цялото време. Т.е. няма рязко пускане надолу, рязко бутане нагоре, през цялото време имаш контрол, за да има максимална активация на мускула. Затова, че килограмите, които дигаме, не са с такава голяма важност, ако не изпълняваме правилната техника. Както и обратно, когато изпълняваме правилната техника, килограмите могат да са по-малко, но просто увеличим повторението. Let's go! Course correction. Промяна в плана. Бях написал 5 серии по 20 повторения, но имах преди 5 серии по 12 повторения, защото сега решихме с Гого да пробваме все пак да изпълним грешката, която написах в началото на тренировката. Се оказа абсолютно непосилна, особено за 5 серии, така че продължаваме с 12. Нещо, което искам да добавя, много е важно пояса, т.е. ядрото да е стегнато заедно с глутеуса, за да може в момента, в който вие дигате, да няма никакъв отпласък и да задържите добре мускулатурата на корема. Знам за тебе, но раменете ми вече гърмът. Имаме още едно упражнение. Последното упражнение, което винаги ме плаше от самото начало, но гледам какво упражнение ме плаше. Да, деца опори диамант, не знам тега нещо да бутиха днеска. Явно от Сауди Аравия тия диаманти са ти нещо. Честно казано, диамантените упражнения са тия, които наистина изградиха моят трицепс. Аз много ги правя от самото начало, когато започна да тренирам калистеника, но ти можеш да се съсредоточиш върху мускулатурата, която искаш да бъде по-доминантна. Тоест, в случай ако правиш лицевите с гърдите изпъчени навън, повече ще влиза в гърдите. Ако ги правиш с гърдите по-затворени, ще влиза повече в рамо и трицепс. И ако включиш и гърба при избутването, също така ще работиш и за гърбът. Така че, в зависимост от коя мускулатура искаш да работиш повече, ти можеш да се концентрираш върху нея. В случая аз ще направя нормална диамантна лице в момента. Хватът ще е леко навътре, затворен. И започваме. Само казваме, аз съм тук зад камерата, не е нужда. Диамантната лице опора се нарича така, защото ръцете са, дланите долу са събрани в триъгълник и образува така наречения диамант. Изключително много влизат в трицепса. И също така, че като последно упражнение, след като са изключително изтощени и гърдите и трицепсите, това е супер за завършък на тренировката. Let's go! Друго нещо само да кажа, че ако виждате в момента, мен ме е трудно да събирам ръцете в тотален диамант, защото няма толкова мобилност в китките, затова че ги държа малко по-отворени, но по същия начин натоварва трицепса. Така че, let's go!
Alright! Какво да кажем? Така завърша днешната тренировка. В края на това видео ще... Да, знам какво да кажа. Ако искаш кажа, ти ще трябва да казвам. Е, честно казвам, размазахме се. Какво да добавим, ние сме адски изморени. Тая тренировка за бутане беше много успешна. Успяхме да направим всички повторения, всички серии, освен малката грешка, която имахме с Арнолд преса. Вместо 20 трябваше да са 12. Поправихме го на време. Преди да не падната ръцете от тялото. Да. И също така искам да потвърдя, че слуховете, че Гого е голяма машина, са верни. Както и сами. Да. Много верно, те това вече го знаят. Така че... Скромен от южно. Много ти благодаря. Надявам се, трябва да направя още някакви тренировки. Дърпащи, крака, whatever. Така че, ако искате да видите малко повече от Гого, Гого иска да образова хората на тема калистеникс или тренировки с тежестта на тялото. Така че последвайте го в неговия Instagram, имаш ли YouTube? Имам YouTube, да. Така че последвайте Гого в неговия Instagram, YouTube, които ще остават долу в описанието. И наре за това. Благодаря за поканата, Сами. Беше моя чест да се Добре, шо, до следващия път.